Здравейте, вие сте отново с подкаста на Volleyball Explained, Първо темпо. Днес с Лазар Лазаров, помощник треньора на Нефтохимик, продължаваме да анализираме. Предишния път всъщност говорихме за това как се подготвяме тактически за следващия матч и заедно с него решихме всъщност да продължим този сериал, който аз даже си мисля, че можем да наречем Анализира и това. И всъщност в случая Анализира и това го продължаваме с началния удар. Така че ако искаш нещо преди да започна директно по темите, нещо да кажеш така по-общо, макар че ние преминахме предишния път, т.е. ти премина миналия път през отделните теми и всъщност можем да започнем вече логично с сервиса, естествено, като началния удар, откъдето започва и всичко. Ами да, мисля, че така доста общите неща ги изговорихме предния път. Според мен може направо да се концентрираме днеска върху конкретната тема и вече там ще конкретизираме определени аспекти и елементи от сервиза. Добре, ние миналия път споменахме естествено някакви основни неща, свързани с сервиса. Идеята днес е вече да ги конкретизираме по-подробно, по-аналитично, но все пак откъде започва анализа, нека да започнем с противниковия сервис. Ще поговорим по-късно и за нашия си сервис, т.е. ние как всъщност анализираме това, което трябва да се случи, когато ние изпълняваме сервис, но нека да започнем с противниковия сервис и откъде започваме, когато анализираме противниковия сервис. Естествено, трябва да започнем чисто от цифровото изражение. Всеки отбор така има една основна частица, така наречена, които изпълняват сервис, но много често отборите прибягват и до така резонни и повтарящи се смени. Определени хора влизат на определен етап за сервис. Било то за хора, които в дадения матч или ситуация така изпитват проблеми и имат колебив сервис, или чисто за да се потърси някаква промяна от силов сервис, да се потърси тактически, с който вече да се гони някаква връзка с дистрибуцията на разпределителя, или да търсиш определен проблем при посрещане на даден състезател. Според мен е хубаво първо да започнем с това, че това е единствения, може би така да се каже, индивидуален елемент в волейболната игра. Нали, там състезателят не зависи пряко от уменията, от състоянието и така всички други елементи, които може да изброим на своите съотборници или на противник. Там заставаш, имаш, надяваме се все още да останат тези 8 секунди, понеже сега се играят малко с правилата. Имаш своите 8 секунди, в които можеш да се концентрираш, можеш така да се опиташ да се отърсиш от стрес, напрежение и каквото още така може да ти попречи да изпълниш сервиза. И съответно да дадеш най-доброто от себе си, било то като тактически сервис или като силов. За мен това е доста важно, понеже тук в България е малко тема табу, спортната психология, но доста американски колежи работят научно в сферата на спорта и там има много изследвания. Например, какво се случва психически при един състезател, когато бъде сменен за сервис, т.е. както казах в началото, може да бъде сменен за различно изпълнение на сервис, за това какво е моментната му ефективност на сервис, така нататък. Така че там има много голям психологически момент в изпълнението на сервис, без значение било то след смяна, след почивка. Там има нещо, което според мен извън техническата част може да се работи много в България. Това е нещо, което според мен
изоставаме много генерално в спорта и в частност волейбола работата с психолог. То в крайна сметка тук е важно да се отбележи, че ако в края на гейма те сменят, т.е. ти по принцип да кажем си от състезателите, които обикновено започват, да ги наречем най-общо казано титуляри, ти в края на гейма, понеже се смята, че друг състезател или това е традиционна смяна, да, обаче ти следващия гейм го започваш отново ти и ти трябва да отидеш на линията за изпълнение на начален удар и да биеш сервис. И всъщност тук вече играе психологията, защото ти вече знаеш, че се приема треньора, да речем, в известен смисъл, че има някой по-добър, т.е. ти не си достатъчно добър, за да се разчита на твоя сервис поне в конкретния ден. Може би не по принцип, но в конкретния ден, което всъщност има тежък психологически момент. А всъщност тези смени възниква между другото и въпроса, аз даже едно видео специално от една лекция, мисля, че на Георги Петров, който работи в Новосибирск, бях извадил, всъщност доколко ефективността на тези смени е висока, защото особено когато се касае за силен сервис, шанса да се получи е много по-малък, отколкото да не се получи в крайна сметка. Ами да, особено при силовия сервис, там все пак, когато един състезател е в ритъма на играта и участва така дейно в матча, със сигурност е в един по-добър ритъм за изпълнение на сервис. Но спомням си тази лекция, аз също я гледах кадри, понеже нямаше как да присъствам на живо. Да, тя е качена в сайта на федерацията, е качена цялата, в YouTube, да. Канала на федерацията. Ако не ме лъжи паметта, той така сподели, че, както се казва, има състезатели, които това им е ролята, да влязат в определен момент, за да бият сервис. Виждали сме и в волейболната история, и така и в настоящето, има такива смени, състезател влиза точно, защото изпълнява много, много добър сервис, много постоянен сервис. Отново ще се повторя, но това за мен е така много, много психологически момент. Състезателя, който влиза, да е напълно наясно, че той е влязал там, за да изпълни определен сервис, или че му се дава карбланш да рискува на сервис. Вече малко индивидуална според мен ситуацията точно в такива моменти. Последното проучване, което така четах тази година, точно беше свързано с сервиза, с психологическото състояние на един състезател, когато бъде изваден по време на игра, бъде заменен за друг състезател да изпълни сервис. Така има някакъв психологически спад, но трябва да отбележим все пак, че тези изследвания са предимно на база колежански волейбол, което, нали, така дава предпоставки за да бъдат по-млади хора, млади състезатели, с не толкова професионално мислене, с не толкова опит. Така че, нали, все пак имаме едно, така, както се казва, едно на ум за това изследване, но безспорно влияе на психологията, влияе на... Има моментно влияние върху това как усещаш... Усещаш себе си на сервис, нали? Сигурността, която имаш да изпълняваш сервис. Естествено, ние като треньори, в крайна сметка, по време на матч, целта ти е да успееш да победиш. Когато има човек, който не се справя на определен вид сервис и има, например, на силов сервис, има крайно неефективен силов сервис в дадения матч, ако няма опция той да премине на тактически сервис, естествено трябва да се прибегне до смяна, понеже, как да кажа, става едно самоубийство. Определен човек играе примерно с 50% грешка на сервис, а останалите 50% е неефективен, т.е. другият отбор го посреща добре. Губи се смисъла той да изпълнява сервис. Добре, ами ако искаш да преминем към видовете сервис, за да можем да ги прокоментираме, аз съм подготвил няколко такива видеа, които да онагледят, но
нека да започнем с видовете сервиси, после ще поговорим за, за това как им се противодействат, как се четат, евентуално индикаторите, които могат да ни помогнат и така нататък. Основните две вариации на сервис, които са заложени в съвременния волейбол, това е изпълнението на тактически флот сервис и изпълнението на силов сервис с отскок. Това са двата основни вида, но както виждаме, така се по-често прибягват изпълнителите на тактически сервис до така наречения хибрид, в който подхвърлянето и подготовката за сервиза е абсолютно идентично с това на тактическия флот сервис, но накрая завършват с китков удар и той се превръща в тип силов сервис. Това много често дава ефект, особено при състезателите, които имат така постоянен такъв сервис, защото тактическата постройка на един отбор при посрещане на флот сервис много често е с един метър, метър и половина по-напред в игрището, отколкото на силов сервис, и много често този хибрид така не че ги изненадва, но ги хваща неподготвени и се изпитва трудност срещу посрещането на такъв вид сервис. Мисля, че забравих сега в момента името на полския център, който изпълнява такъв сервис. Да, аз съм го подготвил сега видеото да го погледам. Да, на много високо ниво. Така че, те между другото са... Освен, може би той е най-добрият пример за Матеуш Биенек става въпрос. Освен това, друг полски център, Лукаш Вишневски, изпълнява такъв сервис. В Италия също се наблюдава. Така все повече хора. Мисля, че един от френските разпределители, но не съм сигурен дали той не се опитваше да бие подобен тип сервис. Добре, пускам го самото видео и ти можеш да коментираш. Миналия път се чудехме как се спира и така нататък. Това готов проблем е решен, така че може спокойно да спираме, да връщаме, за да можем да обясняваме по-подробно и на това, което се случва. Тук просто сравнението е между двата типа изпълнение на сервис. И бие той и флот, и съответно сравнение между това как си подхвърля топката. Да. Може да видим, че при него почти няма никаква разлика в подготовката за сервиза. Виждаме, засилката е еднаква. Сега на бавен кадър е доста по-лесно така да направим, да отличим разликите, защото има време, но това в реална ситуация се случва за милисекунди подготовката за този сервис. И може да... ето тук сега ще видим в момента как са подготвени. Ето тук очакват този флот сервис. Може да спреш точно когато си подхвърли топката в един момент. Виждаме тук в момента как крайните посрещачи, които са в зона 1 и зона 5 от отбора на Иран, особено в зона 5, колко така напред в игрището е влязал. Съответно, това е така по-традиционна постановка за посрещане на тактически флот сервис. Тук в момента мисля, че ще изпълни хибрид. Нека да погледнем. Не, тук изпълнява ето този тактически флот, в който те са добре построени. Отново ставаме свидетели на това. Ако може да намерим някъде, където изпълнява вече този хибрид. Това хибрида, да. Да, за да видим дали има разлика в постановката на посрещачите. И съответно, какъв ще е успеха при посрещането. Да, тук вече е хибрид. Последните три всъщност, които показваме, са да. на хибрид. По-скоро. Има разлика това, което при анализа и аз открих, е, че има разлика в зоните на изпълнение, тъй като когато изпълнява хибрид, изпълнява повече в центъра на игрището, то е зона 5, то е зона 6, 6-1, евентуално от лявата страна на посрещача в зона 6, вече по отношение
на флота бие повече в крайните, т.е. в 5 и в 1. Ако искаш да върнем направо всъщност за как всъщност подхожда при изпълнението на силния, на хибрида. Ами те единствената разлика, която е в чисто като детайлно отношение, е в замаха, който използва, подготовката на ръката, как ще изпълни сервиза флот и как ще изпълни силовия сервиз, но както казах, това е много е трудно да се реагира чисто физически, да възприемеш момента на движение, оттам да промениш нещо, много е трудно. Затова съответно и така, този тип сервизи при едно добро изпълнение дава много голям резултат. Основното, което е точно това, че когато застане на сервиз един такъв човек, примерно той изпълнява 70% тактически флот сервиз и 30% и 30% хибрид, съответно повечето отбори са подготвени и така наглася тактическата подготовка за посрещане като за сервис флот. Съответно, както отбелязах в началото с подрещачите на Иран, така са една идея по-напред, очакват сервиза флот. Естествено, това е и съпроводено с анализа, който са направили. Дали сервиза флот така лети в дълбочина, пада към края на игрището в дълбочина в зона 1.65 или така се свлича преди това, съответно с сегашните физически параметри на състезателите, ако не очакваш този така наречен дроп сервис, който пада рязко пред теб, с позиция е много трудно да се реагира, защото топката лети, така се едно ще попадне в дълбочина на игрището и в един момент се свлича пред теб, това е много трудно за реакция. В повечето случаи се използва позиция за този сервис и вече с технически набор се така търси да се посрещне сервиза, който евентуално ще попадне в дълбочина. Но бих казал, че с времето според мен това ще навлиза все повече и повече ще навлиза този сервис и така ще дава ефекта. Вижда се напоследък тази година в България също доста състезатели се опитват да изпълняват хибрид сервис, което за момента в нашето първенство не е ефективно, но според мен и малко време така е имало за тренировки. Нали? И трябва ни време да са самите треньори да приемем, че това също е вид сервис. Съответно, не се забелязва толкова много при посрещане на тактически флот сервис постройка с 4 посрещачи. Както казах, понеже времето за разпознаване и за реакция, дали е флот или хибрид сервис е много малко и оттам вече е трудно да се разпознае. Докато все повече и повече в световния волейбол забелязваме, че се използва в определени ротации, посрещане с 4 състезатели, в които се включва и диагонала. Ставаме свидетели на това и в България. Мисля, че предимно отбора на ЦСКА така. Да, ето тук може да видим отбора на Америка. Отбора това е на Америка. Много, много специфично, че често го използват като модел. Да, те имат едно преимущество, че техния диагонал е Мат Андерсън. Това не трябва да... Трябва да го отбележим всъщност. Не трябва да се подценява неговите умения. Но генерално това се използва, когато имаш сервиращ, който много добре сервира в конфликтните зони на игрището. Ето виждаме тук сервиза на Танасевич. Ако са подредени в стандартна постройка с 3 посрещачи, този сервиз влиза с много голяма скорост и сила точно в конфликтната зона между двамата състезатели и шансът да е, нали, да е не директна точка, но
недобро посрещане се увеличава. Също така има и вариант, в който се използва този прием, когато имаш състезател, който сервира и по двете линии. Има много силен сервиз в средата на игрището, но има и много добре контролирани сервизи по линията в зона 5 и по линията в зона 1. И съответно, тук много добре си го отбелязал, как те са на равни разстояния един от друг. Така че де-факто почти няма конфликтна зона между тях. А също така може да видим, че и разстоянието от крайната линия в зона 5 и зона 1 до всеки един посрещач е минимално. Тоест, те могат да реагират на тази топка и да търсят качество в посрещането, а не да търсят само спасяване на сервиза. Много често, особено на силовия сервиз, след направен анализ на конкретен състезател, така се залага определена зона, в която той изпълнява или по-лек сервиз, който може да се реагира, или няма сервиз в определена зона. Ще го покажем и това, само да те попитам, ако мога преди това. Става въпрос за следното. Има ли го обратния подход, защото аз някъде го бях чул, че предпочитаме да има повече, т.е. по-малко конфликтни зони. Т.е. в случая са три, ако посрещат трима, ще са само две. Не си спомням, честно казано, и то май беше матч от българското първенство, скоро не съм 100% сигурен, но след като не успяха да се справят, мисля, че беше в залата на Хебър, дали не беше по време на купата, но не си спомням кои бяха отборите. Не е и толкова важно. Просто в един момент решиха да отстъпят от четирима, посрещат с трима, защото си пречат повече, когато са повече конфликтните зони, което за мен беше малко странен подход, но явно го има и това. Ами както казах, Америка така в момента този клип, който показваме, те имат привилегията, така да се каже, че човек, който заема функцията на диагонал в клубния си отбор, мисля, че по това време Матио Андерсън играеше в Казан, не съм сигурен, но... Казан е получил, за четворка играеше, да. Да, посрещач на високо ниво не е случайен. Така че конкретно в тяхната ситуация не смятам, че има такъв проблем. Често се случва това, когато типичен диагонал застане, така като четвърти в посрещане, и там пак стигаме до този момент с психологията. Този човек не тренира този елемент или тренира много по-малко от останалите. Много по-малък брой повторения има в реална ситуация, т.е. по време на матч за посрещане. Така че е нормално, когато тези хора застанат, то е така emergency вариант в повечето случаи, така да използвам тази чуждица. Паник ситуация, в която се търси просто да се спаси момента на тежкия сервис, за да може да търсим някакво отиграване с атака. Докато тук в този вариант, според мен, няма такива притеснения, защото посрещач, който заема четвъртата позиция, е на доста високо ниво. Но може да видим, че дори с четирима човека пак имат зона, която така рискуват. Точно в предния кадър видяхме как Март Андерсън... Да, ето този. Виждаме колко много е рискувал така линията зона 1. Но това е нормално, в крайна сметка. Почти няма състезател, който да изпълнява силов сервиз в абсолютно всички зони. Ако искаш да покажем разликата с посрещач трима, тъй като съм подготвил едно много кратко видео, ако ще го върнем, ето го и него. Всъщност да просто да го... Това е Бартош Беднош от миналия или по-миналия сезон, вече честно казано, но просто да спра направо даже ето така на забавния кадър. Това посрещането с трима. Колко е голяма разликата от гледна точка на конфликтните зони най-малкото. И на разстоянието, което се оставя от линията до левия, съответно десния крак на посрещачите. Да, тук в момента са застанали в така наречената стандартна позиция, в която защитават центъра на игрището. Най-вероятно са направили анализ
че този състезател няма или много рядко неговия сервис попада по линията. Съответно, виждаме как и тримата състезатели така са заели позиция, която защитава центъра на игрището и се опитват да минимизират конфликтните зони между зона 5 и 6 и между зона 6 и 1. Съответно, обаче може да направим паралел колко пък по-голяма е конфликтната зона, когато са трима състезатели, когато са четирима. Например, тук разстоянието между... Ще говоря с номера, че не сещам имената. Ивович и мисля, че другия е Сергей Савин. Тук на... За либерото не се сещам, да. Между либерото и между Савин, който е 8 номера зона 1, може да видите колко е голяма зоната в сравнение с когато посрещаха четирима посрещачите на Америка. Значи, при посрещачите на Америка, ако така свободен стоеш, просто разперят ръце, те ще се докоснат един от друг. Тук почти няма конфликтна зона, докато в момента наблюдаваме между либерото на Новосибирск и Савин, има така доста голяма зона. Може би залагат по-силния сервис да е 5-6. И така една идея либерото накланя към зона 5 към Ивович, но това в момента така гадаем. Но това е стандартна позиция при посрещане на сервис от скок, който попада в средата на игрището. И в момента те рискуват линиите там, ако попадне сервис, ще трябва да има опит просто топката да остане в игра, без идея да се търси качество в посрещането. Добре, ако искаш направо да погледнем два типа сервис, защото доста говорим за силните зони, и аз съм се опитал да извадя два доста различни сервиса. Единият е на Максим Михайлов, който бие преимуществено 5-6 и по-скоро средна сила къс, нещо подобно към едно. И другия е на Грозев, който пък бие повече 6, основно 6-6-1 и по-рядко към 5. Така че просто за да можем да направим разликата, първо пуска, мисля, че на Михайлов беше този. Да, ето го на Михайлов. Да, за да можем да направим паралела в... Тук обаче Австралия малко по-странно се подреждат в посрещане. Ето тук вече може да видим, може да спреш ако искаш. Франция как се подготвиха. Ето, това е така типичен вариант на схема на посрещане с трима посрещачи, в която след направения анализ те са заложили, че зона 5 по линията рядко попада сервис, но силният сервис е зона 5, зона 6 и между зона 6 и 1. Виждате, Гребеников е оставил може би 2 метра има между него и крайната линия зона 1. Той е почти четвърт игрище това. Да, той почти е стъпал в средата на игрището. А Тили има, нали така, може би около половин метър или метър от него до крайната линия в зона 5. Съответно, това е, както казах, стандартна позиция при изпълнение на силов сервис, който така попада в по-голямата си част в 5 и 6. Това е една така стабилна позиция и един добре направен анализ от страна на Франция. Опуснат тук. Така да продължим нататък тук. А тук виждаме нещо подобно от отбора на Тунис. Пак залагат зона 1, рискуват зона 1, така да се каже. Тук пак е подобно. Франция, тук, да. Тук си отбелязал, че се опитват да покрият максимално конфликтната зона. И вече това е и по средната сила към едно. Това е вече другия му тип сервис, който е много по... Така че от време на време я засилва, но като цяло... Ако искаш, сега вече може да пуснем и другия изпълнител, за да направим паралела, нали, между двата вида постройка при сервис. Да, тук в момента залагат... Ето, тук може да спрем да видим. Точно това мисля, че са италианския национален отбор. Да, италианците са, да. Тук има пак един вид така събиране на тримата посрещачи в средата на игрището. Виждате колко много, особено в зона 5, е влязла много навътре.
Съответно, при тях е малко по-ранна е позицията, затова може да се види от противника и виждате, че той насочва така сравнително за него сервиса средна сила по линията. Може да допуснем няколко сервиса, да намерим така един хубав вариант. Сега тук това, което съм забелязал е, че когато бие сервис към 5, бърка повече. Това да, е, ето, видимо да. Вече от... Съответно и другите отбори може би за това така имат определена постройка, не, която не. Да, точно както си отбелязал, която остава така доста голямо разстояние от линиите. Особено в зона 5, както отбелязах в началото, е доста по-навътре в игрището, което е продиктувано точно това, което си анализирал и ти, което си забелязал, че когато се опитва да да изпълни сервиса с много голяма сила в зона 5, процента на грешки или не толкова качествено изпълнение е голям, съответно там може да се позволи един отбор и един треньор да рискува тази зона с цел да покрие зоната на по-голямо процентния зоната, в която пропада по-голям процент от силния сервис и съответно рискуват зоната, която има малка ефективност на сервис и доста голям процент грешки. Това е доста стандартна ситуация. Добре, преди обаче да премина към следващата тема, т.е. Искам да пусна едно видео, но първо всъщност да анонсирам това, което искам да те попитам. Следващата така подтема, която съм подготвил, е индикации за това как се изпълнява сервис, но не от гледна точка на типа сервис, а по-скоро от гледна точка на биомеханиката. Но преди това съм подготвил едно кратко видео, което са два много кратки, така, две кратки извадки от тайм-аут. Единият тайм-аут е на България, мисля, че беше от световното 2014, другия е от тайм-аут на Трент, още когато треньор им беше Радостин Стойчев. Да го видим първо и после ще коментираме и ако искаш самото видео. Танча молто синистра и което казва бата са Юро. Си сичина бене, Николай е била зона де конфликто са и Чинко. Така. За да преведем все пак това, което казва и Радостин Стойчев във второто видео, когато се подхвърли в едната посока, беше как беше беше към зона 5, когато завърти тялото е повече към 6-1, мисля, че беше или обратното, няма значение, всеки може да си го види, нали, за самата зона, че наизуст не го помня. Но доколко такива биомеханични, всъщност, от гледна точка на моториката и на биомеханиката имат значение и се следят? Ами, не бих казал, че точно това е главното, чисто като моторика и биомеханика. Така, те са доста по-детайлни, дори са науки, смея да кажа. Бих казал по-скоро това са закономерности и така, особености на конкретен състезател. Просто всеки състезател има набор от удари, набор от техника при нападение, набор от техника при изпълнение на сервис, която се чувства по-добре и съответно която е така, по-колеблив или по, да кажем, че му е по-слабата посока, най-тривиално да го определим. Най-лесно може да направим аналог с спецификите в атака. Много често състезателите, които нападат предимно среден и къс диагонал, използват така наречената екстра ротация, когато завъртат ръката навън към топ, т.е. зависи дясна или лява, нали, завъртат ръката, съответно дясната ръка обратно на естественото движение на ръката навън, а това се нарича екстра ротация. Съответно, това е една особеност, която при тях им позволява да нападат с много скъсен ъгъл. Съответно, това нещо го има и при сервиза. Хора, които имат тази особеност и тази сила при изпълнение в атака, имат и тази на 99,9% имат и тази особеност при изпълнение на сервиз. Съответно, тази техника, която те използват, е по-силния им сервиз. И когато
колкото повече качаш нивото, съответно трябва да си повратлив. Така много трудно се играе на едно високо ниво, когато можеш да изпълняваш само един определен вид сервис, само на едно определено място, защото с вече, не бих казал даже модерните, а с нормалните устройства и нормалната техника и софтуер за анализ, много лесно биваш разгадан, не можеш да поднесеш изненада. Съответно, много от състезателите прибягват до, как да го определя, създават се условия, т.е. ако на мен силната ми атака и силният ми удар посока е на екстра ротация, обаче трябва да успея да бия сервис на интер ротация в зона 1, примерно, ако изпълнявам сервис от 5. Моят силен сервис попада от 5 в 5, но трябва да бия сервис в зона 1. Това се наблюдава много често при центровете, които имат такава атака през рамо към зона 1. Също може да го видим и при изпълнението на сервис. Тоест, един вид все едно ти я сечеш. Това имаш предвид. Да, удара, когато минава ръката пред тялото към едно. Да. Не се сещам, за съжаление, в момента, пример от така, интернационалния волейбол, но въобще там много бърз пример с центъра на ЦСКА, на Тото Костов. Той така изпълнява традиционно силен и хубав сервис от зона 5 към зоните 5-6, където изпълнява сервис повече на интерротация. Когато иска да бие сервис към зона 1 посока към линията, много често той си подхвърля топката и влиза една идея по-навътре в игрището, подхвърля топката навътре към игрището и съответно използва тази техника на екстраротация, т.е. на прибиране на ръката пред тялото и така насочва топката много по-добре по линията. Но да го обобщя най-така просто, много е лесно с временния видеоанализ да ги отбележиш тези неща. Както виждаме, нали, с Пламен Константинов и с Радо Стойчев, те са направили устойен анализ, съответно са забелязали тези специфики в изпълнението на сервис на дадени състезатели и така напомнят на своя отбор, напомнят за тези специфики, за да могат да им помогнат. Добре, ами ако искаш да се насочим и към нашия сервис, т.е. ние обсъдихме това, което ние правим, когато противника изпълнява сервис, анализираме го, знаем кои са му силните страни, слабите, доколкото в случаите, в които има такива, как да им противодействаме. Въпросът е какво правим ние, за да затрудним противника максимално много. В зависимост от това какъв сервис изпълняваме. Сега, когато, мисля, че миналия път го коментирам, когато бием силен сервис, тогава естествено само най-добрите могат да го и насочват, не само да го бият, а и да го насочват, но все пак да минем през това какви са тактическите решения. Аз ще ти изброя няколко варианта, дам ти думата след това да ги коментираш един по един и естествено да добавяш това, което аз съм пропуснал, защото съм убеден, че ти има такива. Така, това, което аз съм записал, е: тактически са решения са следните. Сервис в най-слабия посрещач, сервис, за да се изолира нападател от атака, сервис в определена зона, за да идва топката на разпределителя по неудобен за него начин, и като четвърто съм написал друго и съм се опитал да дам един пример, който ти ще ми кажеш дали е правилен. Например, къс сервис в определена ротация, за да се попречи на центъра да направи нормално захождане. Да, много, много добре така са отбелязани нещата. Ако искаш, може да ги почнем точка по точка, както си ги направил. Да кажем да започнем. Да, естествено, винаги когато тръгнем да разглеждаме посрещането на един отбор, така, винаги има един състезател, който с малко или с много се откорява от другите като ефективност на посрещането. Съответно, там така имаш една бърза опция, където ако имаш добър изпълнител, особено на тактически флот сервис, в който при едно добро изпълнение, там директно могат да се изолират останалите посрещачи, т.е. по-добрите посрещачи. С едно добро изпълнение да си осигуриш почти гарантирано посрещане на даден състезател, който е така с
не по-лоши проценти, но с по-ниски показатели на посрещане. Това е едно от нещата, които може да бъдат използвани. Но в съвременния волейбол, особено когато се играе на едно нормално ниво, няма точно такъв, как да кажа, всеки отбор няма човек, който да ти казва, ако бием 10 цели за в него, ще посрещне 8 лошо. Така че в повечето случаи, или поне това, което наблюдавам, че колегите така използват, нали, мога да кажа, че и ние използваме, вече има анализ, да речем, какво се случва, когато този човек посреща, каква е ефективността на неговата атака след посрещане, негово посрещане, каква е ефективността на отбора, когато той посреща топ. Дали въобще атакува? Тоест, даже докато говореше, се замислих точно това още преди да започнеш, даже така един вид се дублираме, но за да те допълня. Не е задължително той да е слаб, но анализа ни да показва, че примерно когато той посрещне, може да посрещне хубаво, но пълно получава само 10% от топките. Той. Което да, автоматично означава, че ние го... Т.е. той е нещо средно между... То не е слаб посрещач задължително, но по-скоро го изолираме по този начин от игра. Т.е. то по-скоро влиза във втората точка това. Но не го изолираме, защото нашия сервис е много добър или техното посрещане е слабо, просто защото такъв това показват данните. Да, аз мисля, че го засегнахме в така предния подкаст, когато коментирахме за дистрибуцията на разпределителя. Има такава зависимост то на всякакво ниво. Има разпределители, които когато посрещач първа линия посрещна топката перфектно, много малък процент от топките отиват пред него. Точно това, което каза ти. И с този похват ти де-факто управляваш дистрибуцията на разпределителя. Съответно, можеш да организираш по-добър блок, шанса да се организира контратака или да се направи директна точка от блокада става по-голям. Така че има го и този вариант. За изолиране на даден състезател се използва повече късия сервис, който споменахме в следващите точки. Да. Но... И за да. Пайпа важи същото нещо, да. Абсолютно, да, абсолютно. Той пак се използва предимно с късен или къс сервис, за да може да състезателя, който трябва да напада от зона 6, да няма добри условия за засилка при нападение. Но, как да кажа, по-често се използва така наречения сервис, най-слабия посрещач, по-често се ползва при много голяма разлика в класите на отборите, нали? Когато се играе с отбор, който е така в края на таблицата и има отчетливо по-ниска ефективност на посрещане. Да, тогава има момент, в който, примерно, може да се каже, бе бием сервис само в този човек, но това са отбори предимно с млади момчета, които трупат опит и така, както се казва, искат всяка топка да я посрещнат или настъпва този психологически момент, който как затруднява и ги натиска психически. Примерно не посрещат една, втора, трета топка и в един момент става така настъпва лека паника и както се казва, дори да се прехвърли сервиза в него, шанса да го посрещне зле е доста голям. Но мисля, че на едно добро ниво така, точно такава тактическа идея да бием сервис в този човек, защото е най-слабия посрещач, мисля, че почти няма. Просто, как да кажа, това се използва като статистически данни за отправна точка на анализ. С тази информация, който така е най-зле посрещащия състезател, вече оттам може да навържиш и другите анализи. Примерно, ако дадени отбор има много добри центрове, които са много добри в атака, може да се използва този момент да се стремим да бием сервис в този човек, за да изолираме централните блокиращи от нападение, понеже там времето за реакция на блокиращите съответно от нашия отбор е много малко при удобна топка в центъра. Това е такъв вариант, който го има, но както казах, това е отправна точка, оттам вече се навързва с останалите данни
и може да направим по-добър и качествен анализ. Мисля, че следващото беше, което се беше отбелязал за изолиране на даден състезател. Да. То всъщност ние го прокоментирахме това. Тоест, че изпълняваме сервис в даден нападател, за да го изолираме от атака, без значение дали е първа линия, втора линия, така нататък. Третото е изпълнение на сервис в зона, така че топката да бъде наудобна за разпределителя. Да, това също така попада като прием и има хора, които има много голяма зависимост от това къде идва топката. Съответно, там пак успяваш да управляваш дистрибуцията, както и така има един много лек нюанс, който не е много... Поне не съм коментирал с много колеги. Има разпределители, които имат такава определена зависимост. Да речем, бие се сервис от зона 1, така нареченото топката да идва зад гърба на разпределителя. Само че когато той влиза от зона 5, топката не му идва зад гърба, когато се бие от зона 1. Нали? Има го е този нюанс, който с малко колеги съм го коментирал, така сме си споделяли, че сме го забелязали. Съответно, когато от зона 1, не в зона 1, от зона 1, т.е. Примерно сме с разпределител в зона 5. Нали? Той влиза от третия метър, почти от зона 5 към мрежата. Той с лице към изпълнителя на началния удар. Да, те винаги влизат с лице към изпълнителя. Но когато влизаш и топката се бие в зона 1, ти я гледаш, ти вървиш с топката. Защото ти влизаш към мрежата, от зона 5 влизаш към мрежата и най-естествено да се обърнеш към зона 1 и да се завъртиш към зона 4, защото така държиш кръгозор на цялото игрище. Не губиш примерно зона 1 да ти остане зад гърба, когато се обърнеш. И тогава, когато разпределителят влиза от зона 5, а ти биеш сервис зона 1, защото си направил анализ, че когато топката му идва зад гърба, да речем не дига на зона 4, много често се случва обратното, защото те де-факто в тази ситуация топката идва пред него. Все едно е посрещната от зона 5. Да. Това е такъв един нюанс, който... То зависи той колко бързо се обръща, къде застава. Естествено, да, естествено, но има го и това. Да, така коментирали сме се с някои колеги така от националния отбор. Правим този анализ, обаче не се случва в определена ротация. И така... Естествено, както в всяка дискусия и във всеки спор се раждат някакви решения и стигнахме до тази логика, нали, след анализ стигнахме до тази логика, че точно това, което обясних, да, той сервис заидва от зона 1, но де-факто не е зад гърба на разпределителя, защото той винаги е с гърди към нея. Но когато разпределителя влиза от зона 1 и сервиза се бие в зона 1, тогава вече идва зад него. Това е такъв един интересен детайл, малко по-профилиран. Не. Сега нещо още пак профилирано, на което аз, когато го прочетох, бях доста впечатлен. Става въпрос за един матч между ЦСКА и Левски. Значи трябва да е бил. Щом Владо Николов е играл за Левски, значи представя си преди колко повече от 20 години е било. Боян Панталеев, статистика на и до ден днешен на ЦСКА го разказва този случай. Става просто, нали, за, нали, престоя на Владо Николов още в Левски, още преди да се завърне, не там 2015-та след това година. Да. Всъщност идеята е следната. Как да противодействаме на Владо Николов? Владо Николов е много силен на бърза топка. Какво трябва да направим ние, за да не му позволим да играе на бърза топка? За да не му позволим да играе на бърза топка, трябва да накараме разпределителя да дига повече от посрещане в зона 2. Къде трябва да бием сервис, за да може да го накараме да посрещането да бъде в зона 2? Анализите им показват, че трябва да бият сервис в зона 1. И тук влиза противоречието и парадокса, че в зона 1, в колко ротации се падат, ако се добави и флот сервиса и покрива либерото, примерно в 3 или 4 ротации, по-голямата част от зона 1 я покрива Даниел Пеев, тогава либеро на Левски. И Даниел Пеев по-късно споменава, аз се чудех много дълго време, защо биеха сервис в мен, при положение, че аз съм най-добре посрещач и после се оказа, че те просто не са търсили качество на посрещането, а зона, където да бъде посрещането, което е доста странен и любопитен подход.
Аз лично те питах скоро нещо подобно, макар и на много по-ниско любителско ниво. Просто бяхме установили, че противниковия разпределител не дига назад надълго. Да. И затова бихме сега в 5, за да може да посреща повече към тяхната зона 4. И така не се получи в крайна сметка, но горе-долу идеята и в двата случая, макар и на много различно ниво, е една и съща. BM сервис може да е в най-добрия посрещач, но просто идеята не е да търсим лошо посрещане. Абсолютно, да. Това, което казах и в началото, когато коментирахме за най-слабия посрещач, има моменти, в които изпълняваш сервис в добър посрещач, но залагаш на това какво ще е качеството на вдигането, каква ще е дистрибуцията на разпределителя. Така че има го и този момент. Не всеки сервис е с идея да се прави точка или да се посрещне минус. Има моменти, в които търсиш точно това, което ти спомена тази история на Пантелеев. Да, в друго, аз като пример се бях сетил от това, т.е. да бием къс сервис, за да влезе един от посрещачите, т.е. противника не посреща, центровете не помагат на къс сервис, ние бием къс сервис, за да направим така, че един от посрещачите отиде да помага, едновременно го изолираме я от атака първа линия, я от пайп. Повечето случаи ще бъде пайпа, защото, да кажем, зона 6 ще посрещне, така пречим на центъра да заходи. Това е един възможен вариант. Други варианти, пък и може и за този, естествено, да коментираш, пък и други варианти, ако се сещаш. Такива по-любопитни други. Ами да, това мисля, че влиза към втората точка, която тръгнахме да коментираме за изолирането на нападателите. Има различни варианти. Да речем, има създатели, които предпочитат да посрещат сервис флот с две ръце отгоре. Това неминуемо води до тяхната позиция в игрището да е доста напред, доста близко до 3-метровата линия. Съответно, много често, без дори да се търси силен сервис, когато се сервира в тяхната зона, на зона 6, когато те посрещат тактически флот сервис, това не им позволява да имат нормална засилка. Плюс, много е трудно за центъра да влезе в една нормална динамика, когато има един човек в центъра на игрището, който е стъпал почти на третия метър и посреща топката. Тук става две в едно. Почти винаги изолираш или игра с центъра, ако тръгне да играе близо до разпределителя, и игра пайп. Отделно имаме също така и изолиране на състезателя и според захождането на разпределителя. Когато примерно влиза от зона 1, имаме умение да изпълним къс сервис точно в зоната, в която той влиза. Там също има проблем. Много често се случва разминаване. В момента, в който той влиза, топката минава точно покрай него и така става един смут с посрещач, който е в зона 1. Често се случва така не конфликт, но конфузна ситуация. Съответно, с късия сервис, което отбелязахме за центровете, много често при едно добро изпълнение на къс сервис, той попада много близо до третия метър, а и някой път вътре в третия метър, което не позволява на състезателите да изпълнят така и да направят една добра подготовка за атака. Особено на вече състезателите са над 2 метра, центровете. Много е трудно да посрещнеш една топка с някакво темпо и с някакво качество и съответно да влезеш в темпо за атака, както когато не участваш в атака. Това е също, мисля, че с теб го бяхме коментирали предния път, точно бяха играли вечното дерби и ти спомена за този сервис, Гоцев, който биха да. В Гоцев. Да, ето примерно един такъв пример. На третия път Мони дигна на Гоцев, но пак беше топката от знак. И имаме ето един примерно такъв пример. Напоследък забелязвам, че много отбори използват този прием срещу отбора на Монтана, когато Теодор Тодоров е на първа линия. Също така сервират в него, както знаем, той е 2,10, висок човек, също изпитва трудности да влезе в тази динамика, с която обикновено напада, защото е непривично за центровете да посрещат. Съответно, това прави така и малко по-трудна задачата на разпределителя на жаргон, да кажем, да оцели центъра, защото се променя и тайминга, в който той идва. И това е прием, който може да се използва, а и много често се използва, защото
центровете ни дават достатъчно добро качество на посрещането. Съответно, оттам изолираш, така много по-лесно става за блока, остава с по-малко опции разпределителя. В повечето случаи топката отива около 3-4 метър и оставаме с по-проста игра на 2 и на 4, което спомага естествено отново за организацията на нашата игра блок защита. Макар че имаш, аз си спомням един руски център, мисля, че Николай Паликов се казваше така преди 10 години, който той пък много обичаше, след като е посрещне с две ръце отгоре, да му е дигнат на него. То пак се изглежда. Да, има абсолютно, ако така състезателя, който посреща и играе на позицията на център, има достатъчно добри умения, естествено не изключваме така игра в центъра, но по-голямата част, така и при по-големия анализ, когато имаш изпълнител на къс сервис и той може да осъществи сервис, който да попадне в централния нападател, много голяма част от ситуациите, така е плюс за твой отбор. Добре, и последното, което съм си записал така по темата, естествено ти ако нещо искаш после можеш спокойно да добавиш, е определянето на начална ротация с цел най-класния изпълнител на сервис да сервира един път повече средно от останалите. Това доколко се използва и доколко е важно, защото аз даже си мисля, че може би е подходящо да направим едно предаване изцяло посветено на началните ротации, защото така особено за хората, които не са толкова добре запознати, пък и за мен лично би ми било интересно да поговорим за това, за какъв е приоритета на ротациите, т.е. дали приоритета е изпълнение на сервис. То естествено зависи от противника, от момент, постояние и така нататък, на стезатели, на твои, на противници, но това би било интересно, но доколко сервиса е значим при определенето на началната ротация, а не примерно блока срещу определен нападател, атаката срещу определен блокиращ и така нататък. Ами, бих казал, че това е така по-индивидуално като решение спрямо нагласата на треньора на дадения отбор. Какво би търсил? Има треньори, които независимо от останалите аспекти, да речем, започват в една и съща ротация. Да речем, винаги гледат да избягат от зона 1, нали, P1 на посрещане. Повечето случаи тогава винаги се почва в P6, да речем. Без значение дали сервират или бият сервис. Съответно, има пък треньори, които търсят какво ще се случи след изпълнението на нашия сервис. Тоест, това, което и ти спомена, кой ще блокира даден нападател, да се опитаме да минимализираме шанса нашия най-слаб или най-нисък блокиращ да е срещу противникове най-добър нападател. Това също го има като ситуация. Добре ни нападател да е през цялото време на първа линия. Тоест през повече време на първа линия. Тоест да започне зона 4. Нещо, което между другото забелязах миналата година, миналия сезон, тоест Радостин Стойчев във Верона използваше с Можич. Можич винаги започваше в зона 4. Без значение, посрещаме, бием сервис и така нататък, той започва сезон 4 и този сезон, честно казвам, не съм се заглеждал. Ами, не ми направи впечатление. Не мога да коментирам конкретния случай, но давам ти един пример. Когато, да речем, генерално отбора изпитва затруднение при отиграване на сайд-аут, но имаш един състезател, примерно Можич, който пък играе с доста приличен процент на сайд-аут, има логика да започнеш мача да търсиш той да е 3 ротации на първа линия, защото така увеличаваш шанса да отиграеш своя сайдаут, без значение на какво посрещане. Има го и този вариант, съответно има го и третия вариант, в който при направен анализ на силния сервис на противника търсиш да сложиш своите силни посрещачи в зоните на неговия силен сервис. Това също е един аспект, който може да се следи, когато търсиш стартовите ротации при посрещане и при сервис. Това, което ти каза, съответно, има го и другия вариант, да търсиш твоя най-силен изпълнител на сервис.
евентуално да, в края на гейма отново той да изпълнява сервис. Естествено, това е, как да кажа, малко хазарт, понеже не се знае как ще развие. Ами да, да, естествено, всяко е точка за точка, можеш да направиш някаква сметка, но в случаите, в които един отбор повежда с 3-4 точки, после връщат се 2 точки пак, там е малко по-хазарт. Сега се замислим, знаеш, анализ на следното. Колко точки средно са необходими, за да има пълни 6 ротации и състезателя, който е изпълнявал първи, да бъде в седми фактически. Тоест, той винаги е седмите, но след колко точки средно се завръща на, да кажем, в българското първенство, между когато играят първите 8 отбора, които ще бъдат на плейоф, или италианското, или което и да е, средно статистически след колко точки първият изпълнител се завръща на сервис след пълни 6 ротации. Нещо е такова, което всъщност може да се използва за анализ, евентуално ако той започне на сервис. Примерно на първа точка ще бъде той, на осма ще бъде, евентуално ако се стигне до екстра точки в тайбрейка, пак ще бъде той. Нещо такова, това им предвид. Ами ето, сега ще ти изпратя един файл, ако имаш възможност да го отвориш веднага, той е PDF. Самия матч репорт ни дава такава информация, но отново тя е много ситуационна. За конкретния матч можеш да си направиш някаква сметка. Само да погледна. Да, мисля, че ще го изпратих, ако можеш да го отворим и ще ти покажа къде можеш да си провери тази информация. Само да погледна дали мога да го отворя през сега. Момент само да погледна дали ще мога да го отворя. Така. Share screen. Момент. Ето го. Да, може да свалим надолу, където е последната част от самия матч репорт. Така, стоп. Тук ли? Да, ето, тук виждаме, където са разделени долу двата отбора. Имаш each 1.62 receptions for 1 point. Виждаш ли къде го пише това? Под CSMR Arcada Galati. Така, да. Където пише reception 68, points точки на side out. Да. И отдолу пише each 1.62 receptions е равно на една точка. Тоест, това изчисление е след колко посрещнати топки ти си отиграл. Де факто тук, примерно отбора на Галати, на всяко 1.62 посрещания те правят по една точка от сайдаут. Съответно, тук, нали, можеш да разбереш долу-горе, както и долното го е това, което е each 3.7 service, 1 breakpoint. Това е нещо, което дава някаква индикация. Тоест, едното е след колко посрещнати топки ти правиш точка, а другото е след колко твой сервиза ти правиш един breakpoint. Тоест, кога правиш точка след твое посрещане и кога правиш точка след твой сервис. Тук, колкото примерно, по-малко е стойността, по отношение на сайдаут, толкова по-добре. Да, толкова по-добре. Идеално, ако стойността е 1.00, това означава, че противника не ти е направил нито един брейкпоинт, нали? Правилно ти съдя мисълта. Да. Ако при твое посрещане, тук отдолу на статистиката пише each. Това е невъзможно, да, но да, много вероятно може да се случи. Да не кажа each one service, each 1.0 receptions make 1 point, това значи, че при всяко едно твое посрещане ти си направил точка, което за момента не съм го виждал. Да, ами добре, това ще го затворя направо. Това е нещо, което може да ни даде някаква информация, но пак ти казвам, то е малко в така теория на относителността, както казва Айнщайн. Има прекалено много неизвестни, така че може да, със сигурност мога да направя такъв анализ, чисто цифрово изражение, но
не знам до каква степен би бил адекватен. В крайна сметка, добавената стойност е важна. В случая да има достатъчно добавена стойност въобще, за да абсолютно се занимава човек да го прави. Да. Както ако си спомнеш предния път, това мисля, че го отбелязах, нали, ние като треньори и като хора, които гледаме волейбол и отстрани, може да видиш толкова много работи и така може да направиш много анализи на определени аспекти, но в крайна сметка въпросът е тези анализи да бъдат ефективни, да водят до някакъв видим и желан резултат и успех. Ами добре, аз мисля, че така можем да завършим това издание на нашия сериал от семинари, мини-семинари. Не мисля, че са мини даже, защото мисля, че са доста ползотворни. За началния удар ще продължим така по-нататък след някоя друга седмица с следващата тема. Може би трябва да продължим с блок защита, може би. Това е като ми се струва като след, тоест, не глупости. А след сервис, какво? Ами, при моя анализ беше блок защита, да, както аз го анализирам, но може, ако искаш да обърни внимание на посрещането. Няма никакъв проблем. Да, може би, може пък в обратен ред, знам ли, но в крайна сметка ще продължим, ще изберем каква да бъде темата. Надявам се, че днешното издание ви било така интересно. Научили сте нещо ново, без значение дали сте професионалист, който следи канала, треньор, надявам се, защо не е, или просто любител, който се интересува повече от детайлите на играта, и се надявам да продължавате да ни следите и за напред. Аз отново благодаря и на Лазар, естествено, за това, че направихме това издание и наистина смятам, че е достатъчно ползотворно. Ами, мисля, че това може да приключим. Благодаря отново на всички и до скоро, виждане и чуване. Чао!